Беше Станко Тодоров, беше след него Георги Атанасов, преди него няколко председатели се смениха и министрите, които са отговаряли тогава за бюджета на държавата и така нататък. Но така беше всички социалистически страни. Аз искам да ви кажа, че това не беше наша практика само. Славов от София ви пита: кой беше любимият ви маньовър във вашата политика? Следите какво. Аз съм политик, който съм израснал от народа и свързан с народа. И аз бех в недобро настроение, когато скъсам по някой въпрос с народа. Виждам, че народа не мисли така. И веднага се преустроивах. Аз имах връзки с работната класа, аз съм от работната класа излезъл, аз имах връзки с интелигенцията. С кои не съм имал връзки? Всяка година по един-два пъти съм срещал с писатели, с артисти, с художници, с какви ли не. Да оставим път частните срещи, които съм провеждал. Аз имах широка информация за настроенията в страната, в отделни отряди на обществото и така нататък. Владимиров от Варна ви пита: вие казвате, че срещу вас може да се извърши атентат. Защо ще го правят, ако не ви обичат? Вие виждате сега, излезоха мемуари много. За нито един мемуар нямаше такава кампания. Само за моите мемуари започна кампания. Започнаха тия 4-5 души евреи и почнаха да поведоха хорото. А нека да критикуват мемуарите ми. А бих казал по-правилно, нека да ги оставят, нека народа да ги прочете, той народа да ги обсъжда колкото ще. Аз не се страхувам. Даже аз желаям и им предлагам на някои политолози и други специалисти, нека да направим една спирка, една общо обсъждане на най-важните въпроси в мемуарите. Аз ще ги посоча, нека и те да посочат от това страна, но аз там нека това число да участват и тия марксисти, критици, които са против мои постановки в мемуарите. А защо говорите за атентат тогава? Защо ли? Да. Защо съм Тодор Живков. Какво значи това? Аз не знам какво значи, но съм Тодор Живков. Мен постоянно ме заплашват. Аз не искам да занимавам обществото с мене си. Не ви е известно това? Маринова от Пловдив ви пита: вие винаги говорите крайно отрицателно за Луканов и Младенов. Защо тогава ги търпяхте на най-високите постове? Такива въпроси могат да се... Всяка една партия може да се зададат такива въпроси. Всяка една бивша комунистическа партия е имало смена на ръководителите. Някои са търпени, други не. Такова е било съотношението на силите тогава. Луканов беше поддържан от Съветския съюз. В такъв случай... Но той не стана член на Политбюро. А Младенов, преди Младенов бяха снети няколко души, кандидати и проче, за... Кажете. Да не кажа голяма дума. И оставихме Младенов, все пак той беше така по-търпим. Но той заболя. Какво означава по-търпим? После съобразяваше с реалността. Но главното е, че Младенов боледуваше. Той няколко операции прави на сърцето си. И фактически той не беше министър на външните работи. Ние го държаваме, защото просто го жалехме. Но всички знаехме,
че той не може да води вече външната политика. Илиева от София. Двама български политици говорят за себе си в трето лице. Вие и Жорж Ганчев. Кое е общото между вас и Жорж Ганчев? Защо ми задавате този въпрос? Задава го Илиева от София. Добре. Жорж Ганчев си е Жорж Ганчев. Той си защитава своя идеал, аз си защитавам моя идеал. Какво има тук лошо? Той има си идеал, има си стремежи, има си виждания и си ги защитава. Аз уважавам това. Аз си имам също свой идеал и си го защитавам. Нема нищо чудно в това. Борисов от Благоевград ви пита. Не изпитвате ли вина за това, че унищожихте българското малцинство в Гърция с подписването на междудържавен договор, с който се отрича съществуването му? Този договор не е подписан по мое време. Нищо по мое време не е подписано да се дава на други страни. Напротив, по мое време Пиринския край от културна автономия стана неразделна част на България. Това е. Нищо не е продадено по мое време. Манолова от София. Защо се стремяхте да присъедините България към Съветския съюз? Каква щеше да бъде съдбата ни сега? Никога не съм се стремял да присъединя България към Съветския съюз. Абсолютно никога. Но този, който беше по това време президент, държавен глава на България, ако той не направи равносметка за нашето развитие и че ние нямаме друг изход оформили се два лагера, освен суровините на Съветския съюз и пазарите на Съветския съюз. Ако трябваше да бъда пълен идиот да не разбера тая елементарна истина, която за съжаление не се разбрал Червенков. Той предлагаше България да се развива в селското стопанство. И нищо повече. И преработвателната промишленост. А България взема друго направление. 70 на 100 от износа на България беха електроника и машиностроение. И 30 на 100 селско стопанство в пресно и преработено състояние, лека промишленост и суровини. Ето виждате какъв коренно изменение в структурата икономическа, политическа и социална настъпи в България. А вие знаете ли, че сега на България говорят, че най-интелигентната нация в света е българската? Когато аз поех управлението, беха 1600 учени имаха звания, а когато напуснах 36 000. А давате ли си сметка каква част от външния дълг е натрупана благодарение на промишлеността? Вие говорите, аз ви разясних това въпрос. Аз го разясних това въпрос. Нищо подобно. Ние сме имали задължение временно, но ние сме си изплатили. Нямаше банка в света, която ако се обърнехме, да ни даде кредит. Молеха ни да взимаме кредити, защото те знаеха, че имаме резервни златен. Не пипнат. Само за сребро нямахме, защото електрониката гълташе много сребро. Но злато има, златен резерв имаме. И имаме 2 милиарда вложения в други банки. Те виждаха жизненото равнище как расте в България. България хранеше селското стопанство хранеше 2 Българи. Нямаше, даже аз, когато отидох съм ходил в тия развити страни, те ме прекъснат. Аз им разказвам какво България има на среща, с какво тя разполага. И честно говорех. Те ме прекъснат. Оставете
парите немат парите не са важни. Ние ще ви дадем кредити колкото желаете. Дайте да се разберем. Иванов от Сопот ви пита. И това е стенографирано. Да зададем въпроса и на Иванов от Сопот. Удоволствие. Илюзията, която ви пречеше. Аз съм човека, който не съм робувал много на илюзиите, като аз съм се противопоставил на главното, което го развивам сега в мемуарите. Ако вие прочетете, ако е гражданин, който се интересува за тия въпроси, не да прочете мемуарите. Аз бях в конфликт с Крушчов. Аз бях в конфликт с Брежнев. Да не говорим с Горбачов. По всички въпроси, с които не съм бил съгласен. По всички въпроси. Няма въпрос, по който аз да не съм спорял с него. За това ли направихте Брежнев 3 пъти герой на България? А направихме го, защото той даде пари. Например, ние беме 3 страни. Това беше България, Унгария и Румъния, които водеха борба за повишане цените на селскостопанските произведения. Обаче Унгария се отказа. Румъния обещава, па не изпълнява. Останахме ние. И аз отидох при Брежнев, викам, другари Брежнев. Вие направите така, че Румъния и Чехословакия и Унгария, собствено, извинявам се, почти се отказаха да се борят. Останахме ние. Аз мога да ви уверя, че на всяка среща, където се разглеждат икономически въпроси, аз ще поставям въпроса за цената на селското стопанство. Даде 400 милиона всяка година и се реши въпроса. Извинявайте, ама излиза, че по време на вашето управление нямало никакви грешки. Не говоря за грешки, и защо ще пиша мемуарите? В мемуарите говоря за грешки. Става грешки на управлението. Деформирани от Сталин. А ваши лични? И на марксизма. Отстъпление от марксизма. А ваши лични? Слушай, аз съм жив човек. Вероятно допускал съм грешки, но такива, които да носят вреда на държавата, аз не съм. Може би съм отишъл повече да спора, даже там, където не е било необходимо да създавам конфликти. Убеден сте в това? Убеден съм в това и всички знаят това. Кои всички? Всички, с които съм работил. Младенов? Гледайте сега, аз съм единствения ръководител, който се противопостави, който не беше ходил, не знаеше какво представлява левосектантския курс, че Димитров е против левосектантския курс и така нататък. Аз съм, с който се противопоставих на левосектантския курс. И от организационен секретар на областния комитет ме снеха за това, че се противопоставих на левосектантския курс и станах секретар на 2-ри район на Комсомола. А след това, аз съм, който се противопоставих да зазимаме територия и ме заплашиха, че ще ме съди партиен трибунал. Това Драгойчево ме запази. Напротив, те ме поздравиха след това. Аз създадох фракция. Аз ви питах. Какво искате повече? Не, аз ви попитах за Младенов. Младенов? Да. Слушай, дай да не говорим вече за един... Той се е пропил сега и... Дай да не говорим за... Нека си живее. Оставете го, нека си живее. Може би ще дойде времето да седнем заедно да пием нещо. Не желая да говоря. Нема смисъл. Това не допринася нищо за положението на народа. Народа е затънал до гуша.